човека, от всички възрастови групи. Картена с нея, че се спазват обичаите и се предава от традициите на град Петрич. Това са всички маски, кранки, нови, кукери, рапи, баби, дедо, мечка, мечкар, полен здрав носи. Пепеляши и други персонажи. От 1 януари групата ни кара квартала и посещава всяка къща. Рагаите играят планински танц, характерни само за Петричкия регион. А кукерите със своите страховити маски и голям набор слънци гонят лошото и злите сили. Носители са на ново предметни, индивидуални и парични награди. Последните няколко години групата получава покани за участие в кукерски маскарадни игри и други градове в страната и в чужбина. Честита нова година! Дами и господа, квартал Поляните, град Петрич, с ръководител Георги Петров. Страхотно присъствие, страхотно!